Здравейте! Оставих детето на детска градина. Хората до мен са супер малки, кръг да чувстваш не било модерно и ако обичаш си бълък, но пръсти се броят хората, дето обичат. Аз съм в Враца. Толкова много неща искам да говоря, че просто буквално не знам откъде да започна. В живота ми се случват много извънредни неща, които не съм вярвала, че ще направя някога. Но ви направих и то с цел мое израстване, щастие и преследване на себе си. Живота е едно безкрайно приключение, в което печелят обаче смелите, те обаче, които всъщност следват сърцето си и себе си. С много неща преминах близката половин година, които ми помогнаха да преосмисля своите приоритети, мисия и ценности. Посока на развитие. Това да си учител е едно уникално изживяване, от което никога не бих се лишила. Литературните произведения, които са моя страст и слабост. Но за да пречупиш тази любов през призмата на днешното време, настояще, трябва да се научиш на много неща. Едно от които е да бъдеш осъзнат най-малкото. Развит духовно, емоционално и интелигентен. Защото, мили хора, ученици, много целувки на учениците от Коста Петров и много сърца за тях. Защото, мили хора, няма как да възпитаваш и да учиш без ти самия да си на 100% осъзнат. Просто е един вид по някакъв начин подлъгване. Системата на матрицата, в която живеем, буквално ни убива. Защото матрицата не знае как да работи с емоциите си, не знае, що е то и емоционална интелигентност, не знае какви са потребностите на младите хора. Трябва съвсем изцяло да се построи света, който да е основан и в своя център да бъде любовта. Да е основан от любов, подкрепа, топлина, за да се създаде нещо ново, което да те изгражда и да изгради един нов свят, различен от този, който реално имахме. И имаме, продължаваме. И така. Темата личностно развитие е една много важна тема за мен, която ще продължава да бъде важна през целия ми живот. Знам, че много малко хора ще ме разберат какво всъщност говоря и за какво говоря и какво имам предвид. Много малко хора до тях ще достигне посланието, но определено ще дойде и до хора, които ще ме разберат правилно и ще ме подкрепят.
това? Изкарване. Здравей, Мирослава. Какво правиш? Какво правиш, мама? Готовим на тати. Тато той Аз ли съм единствената, която като си гледа видеята се мотивира още повече? Истината е, че когато заснема нещо, което коментирам, много често след това се връщам и си пускам отново и някак все едно осъзнавам, че много мъдри неща съм говорила. Все едно съм като проводник на тази истина. И някак много се кефа на себе си за това, че осъзнавам някакви неща. Но е важно и в момента се боря с себе си да правя наистина това, което обичам и харесвам и да търся наистина това, което знам, че ме удовлетворява истински. И точно това искам сега да засегна, именно щастието. Защо всички искаме в днешно време някакво материално благополучие? Защото всички си мислим, че това би ни донесло щастие. Всеки човек върви към иска да постигне това заветно щастие. Но какво се случва, когато реално имаш това материално благополучие, но не се чувстваш по начина, по който ти си мислил, че ще се почувстваш? Това е защото имаме объркана представа за всичко и то, ако човек се замисли, просто буквално се замисли. Имах едно видео, мисля, че беше за физическото здраве, емоционалното здраве, здравословен начин на живот, нещо такова. Именно, че просто хората нямаме време да се замислим за нещата, които въобще като цяло за смисъла на живота. А смисъл на живота е да постигнем щастие. Но материално благополучие не е равно на щастие. Тоест материалното благополучие е резултат на щастието. То не е по някакъв начин средство за достигане на щастието. Напротив, даже понякога е пречка. Какво се случва, когато вече сме постигнали такова материално благополучие, обаче не се чувстваме удовлетворени? Това се случва, защото хората не правят това, което обичат. Не се чувстват щастливи от работата си. Не ги удовлетворява по никакъв начин, а те са там единствено заради парите. Аз познавам много хора, които не обичат работата си, мразят я, буквално им се повръща от нея, но са там заради заплатата. И рефлективно, понеже всяка една работа си е важна, в смисъл има смисъл. Дори всяка една длъжност има своя смисъл. И когато не я изпълняваш от сърце и душа, ти просто не си ефективен. И затова имаме толкова по някакъв начин пропасти във всичко. Защото хората просто не вършат това, което обичат. И съответно нищо не е ефективно. Нищо не е както трябва, нищо не е на 100%. Защото те го правят прекосили. Това не е начинът. За да бъдеш на 100% в позицията, в която си стъпил, тя трябва да ти е тук и да го правиш не заради парите, а заради това, което обичаш, заради това, че обичаш тази професия. Повярвайте ми, има хора, ще си кажат, примерно, как така ще има човек, който ще обича ще е хигиенист и ще си обича работата. А повярвайте ми, включително аз много обичам да ми е чисто подредено, не винаги се случва, особено когато имаш дете малко,
Но има хора, които обожават да подреждат, обожават да чистят, обожават да се развиват в това нещо. Аз лично в интернет много така гледам такива видеа за подреждане, за чистене и така нататък. Така че има такива хора. Тоест, за всяка една длъжност си има човек, който би я вършил на 100% от сърце, не заради заплатата. И тук идва въпрос. Добре де, защо хората не вършат това, което наистина обичат? Просто защо е толкова трудно да го осъзнаят? Защото имаме една объркана представа, която ни се насажда от медии, от интернет, от хората. В смисъл, ние даже какво понякога казваме в училище, дори на мен ми се е случвало също да казвам, трябва да учиш, за да имаш да работиш по-хубава работа. Какво значи по-хубава работа? Интернет ни насажда именно това да работим нещо определено, което би ни донесло щастие. Само, нали, и то именно заради парите. Тоест, ние сме зависими в момента от интернет, от смартфоните си, от телевизорите си, от лаптопите си и така нататък. От екраните сме зависими. Оттам там се пропагандира именно това материално благополучие, че ако го имаш, ти ще бъдеш щастлив. Много реклами действат на този принцип. И оттам ние започваме това ни се набива в подсъзнанието, ние започваме да мислим, че това, което, да речем, ако си лекар и получаваш не знам колко заплата, не знам колко получават лекарите, но ако си лекар, ще взимаш такава заплата, ще си, нали, от елита на обществото и ще помагаш естествено на хората. Просто обаче ти не можеш да гледаш кръв. Също така не си достатъчно израснал душевно, емоционално и така нататък, че да се държиш нормално с пациентите. И какво се случва? Случва се, че много доктори се държат ужасно с пациентите си, също са супер нещастни, защото те реално са го започнали това да го работят, именно заради това, което казах преди малко. Така. Много се радвам, че Бог, Вселената или който в който вярва, аз вярвам във всичко. Смятам, че всяко едно нещо има своето парче истина и е част от общо цяло нещо. Благодаря, че съм се избрала в годините на неосъзнатост. Съм се избрала професията, която обичам. И че реално съм учител, защото обожавам, пак го казвам, български език и литературата. Просто намирам много съществен смисъл в изучаването на този предмет в училище. Просто нямам коментар. Но самото общуване с децата, самото получаване, възпитаване, енергията, която мога да дам, любовта, която мога да дам на учениците, толерантността, която имам вродена вътре в себе си, към всеки. Мисля, че просто това е моето призвание. Също така, наскоро осъзнах още едно мое призвание, но за сега няма да издавам, защото да речем, че съм го осъзнала, започвам да вървя по този път, но ще видим. Още прохождам в този път и искам но със сигурност пак е свързано с общуване, даване на любов, на подкрепа и така. Така, мили хора, за да осъзнаете, и именно за това е важно да работиш това, което искаш и обичаш, защото само тогава ще получиш щастието, от което ти имаш нужда. И получавайки това щастие, ти съответно ще получиш и материално благополучие. Но то е следствие от
това, което си, защото нормално е, когато си на 100% в нещо, едновременно се чувстваш щастлив, едновременно си ефективен и работодателите ти го виждат и съответно те поощряват, за да може ти да си им от помощ и изпълняваш мисията си. Това е. Та така, моят съвет към всички е: спрете за малко с тия смартфони и с лаптопи и така нататък. Но нямам предвид да тотално да ги ограничите. Не. Аз съм наясно, както казва една много моя любима психотерапевтка Мадлена Алгафари. Нали, ние живеем в модерни времена. Сега няма да се връщаме в 15 век. Точно я цитирам. Нормално е да използваш смартфон, интернет, да пишеш онлайн, дори някакви неща, но да ги използваш тези ресурси като част от твоето израстване като личност и като, как да кажа, то да е в твоя помощ, а да не е твоя зависимост, защото тогава ти, отново казвам в миналото видео, няма да имаш време да развиеш потенциала, няма да имаш време да сбъдеш мечтите си и да бъдеш щастлив. Така че трябва да по някакъв начин да спрем тази зависимост, да спирайки я, ние ще имаме достатъчно време да започнем да се питаме какво е моето нещо, кое ме прави щастлив и кое не, и да тръгнем по този път. Да бъдем любознателни. Тогава, това също го каза Мадлена Алгафари, наскоро я чух в едно нейно интервю, че любознателността свързва сърцето и знанието, и ума. Любя знание, любознателност. Така че това свързва две много важни неща от нашето тяло. Душевно, физическо и така нататък. Така. Това ще е края на това видео. Следващото видео ще е свързано с произведения от нашата българска литература. И така. До скоро.